Здравейте, аз съм Никола Павлова от 7 А клас, а в днешния епизод ще ви запознаем с един виден търновски учител. Приятно гледане! Здравейте, представете се. Здравейте, казвам се Вера Петрова от Велико Търново, старши експерт по чужд език и по майчин език. Благодаря за представянето. Нямам претенции да съм виден учител поради сравнително ограничения ми професионален опит като учител. Колко години сте работили? Около 4 учебни години съм била учител по чужд език в търновски училища. Всъщност по-голямата част от опита ми в сферата на образованието е сега вече в регионално управление на образованието. Къде сте преподавали? Първото ми работно място в образователната система беше в езикова гимназия Велико Търново, професор доктор Асен Златаров, а след това работих в природно-математическа гимназия, също в Велико Търново. В коя гимназия, по колко години сте? В езикова гимназия бях една учебна година, в природно-математическа гимназия 3 учебни години. Там какво сте преподавали? Единственият предмет, който преподавам към момента, мога да преподавам, е английски език. Завършила съм английска филология. Какво най-много ви липсва в това да преподавате? Най-много ми липсва, честно казано, контактът с учениците. Те дават зареждаща енергия на учителите. Много чистосърдечни са. И освен това, контакта с тях кара всеки учител да проявява амбиция, да се подготвя за часовете, така че те да преминат по най-възможно полезния начин за учениците и да остане едно общуване и след края на учебния час. Да продължим си връзки след края на учебния час. Какви са били най-големите успехи на вашите ученици? По време на обучението мога да кажа, че за всеки ученик успехът е бил различен. Едни ученици са доста изявени, идват с високо ниво на знания още преди да започнат обучението си в съответното училище, в 8 клас, там където съм работила. Други деца идат с амбицията да сложат здрави основи на своето знание по английски език. И в някои случаи има ученици, които не са изучавали английски език до 7 клас. Така че за всеки ученик успехите са били различни, съответно моето удовлетворение от работа с тях е също различно. Но най-големите успехи мисля, че са общуването с учениците, това да се връщам назад в спомените и даже мога да кажа, че по повод гостуването при вас разгледах документация, която съм събирала и спомени от годините в училище и няколко снимки имам в една кутия прибрани, картички, сега, които са тъкмо по повод на наближаващите наближаващите празници, Коледа и Нова година, и ми стана много мило и драго от всички пожелания, от чисто сърдечността на общуването с учениците. На вас лесно ли беше да общувате с вашите ученици? Мисля, че ми беше лесно. Особено в моменти, в които съм била и класен ръководител, защото усещах, че трябва да подкрепя учениците, за да могат да сформират един добър екип, да имат атмосфера, която е изграждаща добри взаимоотношения, толерантност, взаимопомощ. Това за мен беше най-важното, да има екипна работа. И не мисля, че ми е било трудно общуването. Даже в тези картички, които ви споменах, имам и разни анкети, които съм им събирала, съм молила анонимно да попълват учениците. Много често се среща думата приятелка, описвайки мен и моето отношение. Аз винаги съм възприемала ролята си по-скоро на ментор, напътстващ човек. Строгостта беше, може би, нещо, което ми липсва в достатъчна степен и е трябвало да работя върху себе си в това отношение. Какви методи на преподаване използвахте? Разнообразни, честно казвам. Стремяла съм се наистина да бъда разнообразни, да мога да изненадвам и себе си, и учениците.
Разбира се, не всеки час може да преминава по абсолютно нов начин, в сравнение с останалите часове, но много обичах да прилагам игрови методи, да раздвижваме класната стая, да работим по групи, някакви предизвикателства да организираме, творчески също дейности. С един клас, с който работих, имахме дори в петъчния ден час, в който определяме, че е час за музика, в който те научаваха нови песни, съвременни песни най-често или много популярни музикални изпълнения от миналото. И честно казано, и до ден днешен, ако чуя ли тази песен по радиото, веднага асоциацията ми е за конкретен клас и наистина се усмихвам вътрешно в този момент. Много мили и приятни спомени. Организирали ли сте извънкласни дейности? Честно казано, не. Може би заради това, че сравнително кратко съм работила в училище, не съм имала тази възможност да изградя извънкласни дейности, може би тип школа, както имате вие сега този клуб по журналистика, който адмирирам за това, че вие имате възможността да участвате в него. Така че всъщност и срещата ми сега с вас и с други ученици е едно вдъхновение и се надявам други учители да правят извънкласни дейности за децата. А при мен по-скоро сега ще бъде чрез контактуването с останалите учители да събираме идеи, да обсъждаме варианти и да имате възможност учениците да развивате талантите си. А как мотивирахте учениците да развиват езиковите си умения? Мотивацията, според мен, най-вече е лична, идва от самите нас. Ние носим в себе си. По изследвания, които съм имала възможност да се запозная, статии по темата, знае, че също така мотивацията се формира най-вече вътре в семейството и отношението на семейството към даден въпрос. Дали ще бъде обучението, професионалната реализация на младите хора. Тоест, осъзнавала съм, че мога да подпомогна мотивирането на учениците, но не мога да бъда основен фактор за изграждането на мотивация. По-скоро, чрез контактите с учениците съм стремяла да намеря в разговор с тях техните силни черти и интереси, за да можем да изберем такива дейности, които биха ги ангажирали по-активно в учебните часове или в проектните задачите, които възлагаме за домашна работа, за да могат те да се изявят най-добре и да се чувстват, че им е дадена възможност да покажат силните си страни. Бих казала работа по проекти, творчески дейности, това основно и много комуникация, чисто сърдечна, искрена. Участвали ли сте в международни проекти и обемни програми с учениците си? Също. Тук отговорът ми ще бъде, че не съм. Не е имало в момента, в който съм работила в училищата, такъв действащ проект, ангажиращ учителите по английски език. По други учебни предмети да, но не съм участвала лично аз. И отново ще кажа, че и по тази причина ми е много приятно да гостуваме във вашето училище и други училища, които наистина активно работят от много години по международни проекти и то с ангажимент на мобилност за самите ученици, да се даде възможност на учениците да пътуват и то на по-голяма група ученици по възможност. Така че тук училище Димитър Благоев е наистина източник на вдъхновение и се радвам, че има много публични изяви. Всеки един от вашите проекти има публични изяви. На част от тях съм виждала много колеги от други училища, т.е. вие сте един пример, който в това отношение дава тон за действие на останалите образователни институции в нашата област. Какво според вас е най-голямото предизвикателство да сте учител? Най-голямото предизвикателство, според мен, както и преди малко говорихме, с отношенията
между хората, т.е. общуването с децата е много приятно. Както казах, те са чистосърдечни, но от друга страна това е една голяма отговорност да защитиш най-добрия интерес на ученика и да спечелиш семейството му на своя страна. Семейството да бъде подкрепящо образованието на децата, методите, които се прилагат. Затова е необходимо учениците и техните родители да ни имат доверие, да изградим взаимоотношения отново на партньорство, на приятелство, на взаимна подкрепа. Мисля, че това е било за мен най-голямото предизвикателство. Иначе от днешна гледна точка срещите ми с младите учители, съвсем скоро имахме такава работна среща, отново на преден план излязоха въпроси, свързани с дисциплината, с общуването в класната стая, с общуването с родителите. Това посочиха младите учители като въпрос, върху който желаят да работят допълнително и да получат допълнителна квалификация, повече отколкото квалификация по самия предмет. Тоест, учителите се чувстват подготвени да преподават, познават учебния материал. И тук точно това е ролята на учителя, че освен да преподава учебният материал, той има роля да ангажира учениците, да изгражда социално-емоционални компетентности, дори граждански компетентности и изисква се много пълен набор от умения, за да си учител. Как според вас се променят методите в обучението през годините? Променят се, действително, няма как да не бъдат променяни. Самото общество го изисква. Навлизането на технологиите, ако кажа това, може би няма да изненадам никого, но традиционните методи също не излизат от мода, нужни са ни, важни са. Промяната настъпва, аз усещам по този начин, че промяната настъпва основно в моменти, в които вече учениците, цялото общество в световен мащаб, можем дори да кажем, разполага с голям обем информация, която е лесно достъпна. И ролята на учителя вече е да пречупи тази информация чрез своят учебен предмет, полезността на информацията за бъдещото развитие на ученика, на семейството, повече отколкото да се върви към наизустяване, запаметяване на информация. По-скоро новите тенденции са информацията да може да бъде ползвана. Бихте ли се върнали отново да преподавате? Може би. Не бих имала нищо против, стига да се чувствам полезна на съответното работно място. Не съм се замислила в последните няколко години по този въпрос, защото в момента мисля, че съм полезна на работното място, на което съм. Мисля, че все още имам полезни контакти, срещи, ползотворни с учители. И възприемам ролята си по-скоро като ментор, напътстващ, по-скоро приятел, партньор, стоящ до съответният учител, когато се срещаме индивидуално или до общността на учителите по чужд език от нашата област. Но в някой бъдещ момент, ако ще бъда по-полезна в класната стая, с удоволствие. Аз си спомням моите първи учители по чужд език и то отново с усмивка на лице. Така че учителите са много важни личности, които оставят диря в нашия живот. Надявам се всеки учител да изпитва това. Вие с каква дейност се занимавате в момента? В момента съм старши експерт по чужд език и по майчин език в регионално управление на образованието. Основната дейност е свързана с контакти с колеги, учители по чужд език, понякога с ученици, с родители също, ако възникнат въпроси или някакви оплаквания. Също е свързана с организиране на състезания, олимпиади по чужд език, с контакти с училищното ръководство в съответното училище. По-различна е от дейността на учителя.
има известна доза административни задължения. Но отново, всеки ден е много различен и носи удовлетвореност в края на деня, когато изпълниш задачите, които са поставени. Как дълго горе минава един ваш ден? Някои дни си приличат много, други дни са различни. Ето днес, например, преди да дойда при вас, бях в едно училище тук в нашата община, откриваха STEM център, както и вие разполагате с такъв. Днес деня така започна с опити по физика. Други дни преминават в срещи с колеги учители, посещавам учебни часове, след това провеждаме обсъждане как е минал учебния час, какви са били целите на колегата. Във всеки един ден се налага да се чуваме по телефона с директори на училища и, за съжаление, в някои моменти се налага да се съдейства на ученици или на семейства, които имат даден вид оплакване, подават сигнал, да речем, и в този случай трябва да се намери гледната точка и на двете страни, на училището или на съответният учител и на семейството, и да се намери полезен ход. Какво най-много ви харесва в сегашната ви работа? Допада ми, че работата е разнообразна. Дните, както казах, много често носят предизвикателства, различни ангажименти. Има известен и творчески подход в тази длъжност, макар да споменах, че има административни задължения. И най-вече ми допада общуването с колегите и това, че имам възможност чрез тях да се обогатявам с нови знания и умения за преподаването, за използване на дигиталните технологии, различни извънкласни дейности. Много сърцати са учителите и облагородяващ всеки контакт, който имам с тях. Това звучи много интересно. Благодаря ви за интервюто и пожелайте нещо на нашите гости. Пожелавам ви да сте любопитни към света. Пожелавам ви да сте горди възпитаници на вашето училище и винаги наносите Велико Търново в сърцето си. Бъдете най-вече здрави. Надявам се да срещате човечност при общуването с вашите приятели, познати и ние хубави светли празници пожелавам на сплотеност, на споделеност, на емоционално зареждане и семейна топлота. Много благодаря. Благодаря за вниманието и до нови срещи.